И здравейте, приятели, аз съм щях да кажа Майнкрафт. Аз съм Лъркибой и днес ще играем на моя свят, който опитвам да снимам сигурно 8 път за него. Мисля, че е някакъв бъгнат или нещо, но ако е бъгнат, ще си оставя. Светът е интересен, защото аз съм Лъркибой. Там си направих една дупка, после може да отидем. Чух зомби да бие един вилиджър вечерта. Когато стана ден, дойдох. Знам, че се чуят да снимам навън. Дойдох и какво да видя? 2 вилиджа. Когато видях, че има 2 вилиджа, отидох в... Работи хичко. Отидох в... неща. Ковачницата, работилницата, за да видя какво ще ми дадат. И имаше в едната 3 и в другата 3 диаманта. Ми стана яко, защото диаманти, кой няма да иска диаманти, някои с каменни инструменти, пък с диаманти. Имало диаманти и веднага си направих една керка. Има кокошко, ще опитомя. Те фиднали? Никога не фидвайте кокошки. Да. Вечер беше бикса с центъра с всичко. От няколко дни имам ротен фреш, защото съм газар и нямам пари за по-хубава храна. И по-точно нямам ресурсите да си взема по-хубава храна. Както ви казах, аз съм имаше 6 диаманта, имаше, както виждате, имам брони, направих си енчантинг, направих си керка, сетих се, че нямам лапис, малко късничко, само 2. Ще да правите пъти. И просто имам един емералд и за 8 път сигурно казвам. Има 2 шанса. Или да живея тук, нали, в тези 2 вилиджа, и да тръгна леко натам. Пак ще бъда близко, защото има много хубави оферти. То го заключих, има 17 кол, което е. То ще имаш един лайбериан, но той ме е превърнат зомби. Не съм видял за него. Беше Sword 3 за там 30 и нещо. И натам ще се отправя. И ако искате да живея в една от планините и там има тикли, трябва да ги взема. И да тръгна натам. Вие избирате. За сега ще бъда тук. Да ще правя ферми и такива работи. О, кокър. Само ще събирам леки ресурси, като за първи ресурси ще събирам те. Кол не видях никъде по пътя си. Видях кол, което е. Кръстих се Лъркибой, защото винаги съм имал късмет. Винаги съм имал някакъв късмет и точно сега с този свят имам късмет. Не съм писал никакъв си, примерно. После може, ако стане да му видя, си вече да си направя малко пъчки да опика още малко храна. Че нямам всичко да се бяга кол. Чакай, истинска храна да се сложим, бе. По принцип в моите светове имам само говежди пържоли, не знам защо. Просто говеждото е най-хубавото месо, защото има шанс да ви даде 4, кога сте по-гладни. Няма
Ами коза си събира примерно за малко такова. Време. Имам диаманти на кефа. Имам малко брони. Абе, мога да играя. Зато и съм много леки лове, защото съм леки, защото съм леки, не съм. Ладно, леки бой. Сега пък много силно стана. 17 срещу 18. Не е възможно. Да, не е възможно. Ето, як, ясно. Малко аля няма да е изрешен, да кажем. Няма да е изрешен, честно. Вау. Изведнъж сякаш ще има нещо. Не малко. Ма нема. То пък иначе горен път и сега ще ми го горе. И тук. Първото нещо от Майнкрафт, което трябва да тръгне да направите. Първите няколко кръпа ще са без интро, по-нататък ще бъдат с много хубаво интро. Не, цялото е свързано на алфа. Тук стигам точно до извън пустинята някакво. Ето тук. Ето е мястото, къде бях. Чуло си тя. Що? Нищо. Нямаме го. И всеки път преди да се прибира с тази зомби апокалипсис, зато ще се прибира. Че всякакви гадове има навън. Зомбис. Кой гониш ме? Мочик ще беше. Бам, едно тук, бам.
бяха 10 минути. Зомбитата вече счупят стени. Зомбитата вече счупят стени, което е супер гадното и досадното. Нямам достатъчно, ама казвам. Кой искам да направя, бе? Нищо. Вау. Гонят селяците. Опа, ранка. Така. Да се измеча от храната си. Идете, мале. Пилешко. Да си направя един чест. Време. Мисля, че няма да успея направо ще да си садна. Тази къща ми е много странна винаги. Го клоня този. То ще го клоня някой. Мен поне няма да ме закача за сега. Също видя ги. Тук си имам планинка. Планинка, ама да ни падне. Приготвяме всичко за битки с тези мъжи. Опа! Сними пити. Тут мне нужно само явното его целя. Тук си направих цяло място. Ходене. В тебе на зомби също бим. Името ми изтече. Това беше. Сме много. Едно от тях, няколко от тях вкъщи ще ги унищожа. Да, аз пък тук чупих. Мога да си видим спокойно, тук явно. Явно мога тук спокойно да си видим. От тук чупим сакса ми. От тук чупим. Аз бях пича с въртовръзката. Не, сигурно се аз бях Лъки бой. И ако някой не каже, че Лъки се пише по друг начин, значи да види в Google и да напише в таката Lucky Block и ще му излезе името Lucky Block, който оттам си написах името, защото на Lucky Block, Lucky Boy, аз знаех как се пише Boy. Ако Boy е грешно, значи аз трябва да отида да видя в Google. И аз чупих много дърво. И аз бях Lucky Boy. И ще го кача веднага. И ще видим къде искате да отидам. Сега пред вас точно слагам 2 честа. И аз бях Lucky Boy и чао.